Где е този? Не там бе, Алекс! Не бързайте си да Да, ме пускам, не бъде да спирам. бекам така се потъча. Перфектно. Добре, нищо. Тъчелено. Браво, Тошко! Мамата, дай, Крис! Айде, Крис! Айде сте, браво, Ради! Айде малко тъкни кръка, бе, момче! Виж, горе, Ради! Браво! Дай, Крис! Айде, Крис! Ти сникай! Дай, бекам! Тъченю! Пак имаш фащане. Хайде бе, мамо те. Браво, Ради! Айде, Крисче, айде, момче! Айде сте с малко в мача! При така, обърни се! Ради, горе двама! Бекам, двама сте там, не! Бекам, прибере, Бекам! Ради, ти си, Ради! Айде, Крисче, давай! Браво, Крис, дай, тръгай! Двама на пас! Гапчо, десни! Сини, айде, Сини, Гапчо, ти изпълне! Влез вътре! Бекам, влез вътре! Пол централен е вътре, един превъртане, Бекам! Айде бе, няма ли кой да ръчна? Крис! Браво, Ради! Двама сте! Ради, не бързай до тебе! Айде, спри така! Ради! Не бързай до тебе, Бекам! Айде, така спираме! Гапчо! Айде, Ради, с него! Дай, Бекам! Бързо, Крис! Айде, Крис! Браво, Крисче! Не назад! Дай, Ради! Браво, Ради! Сам си, Бекам! Фал. Фал. За кой? За нас. За вас. Ще ме авантажно моето момче, виж. Не бе, фал има бе. Да, ама те продължиха. Топката е в нас. Нещо смесно ли ка? Да, изпълняй газ. Оте тука. Где да ги слушаш много? Изобщо даже не да ги слушаш. Свириш се, когато ти знаеш, че това е. Две по 15 играт, не? Бекам, ти си. Не е финалта. Пас, дай тама, не тръгай, Крис. Сам Бекам до края. Ти си ради. Браво, бързо, Бекама. Айде, Крис, айде, бе, момче. Играй. Габи се, били, Габи. Дай. Бекам, ти си, Габи, изпълняй, Бекам, иди. Бекни още. Ради, феста вътре. Ради! Ей, там го вътре. Ето, виж. Айде, Крис. Браво. Крис! Ради! Бекам не ти! Браво, Гапчо! Дай му я!
Ей, Крис, сам си! Айде бе! Добре, айде, обърни се, Крис! Дай, Ради, браво, Ради, айде по-бързо! Дай, Бекъм, ти си! И Бекъм! Браво, Капо, браво! Играй! Чакай! Чакай, Мичо. Gabi, ето Бекъм, бързо, Бекъм! Влез, Крис, айде, влез, Крис! Бързо, дай Бекъм, дай Крисче! Айде, Крисче! Дай двама! Добре, аз! Стреляме, ако трябва, давай, Крис! Айде, завършва! Тонко, удари с ръка! Кой има? Фаул! Фаул? Фаул! Добре, Бекъм изпълняй, фаул има! Изпълняй, Бекъм! Крис, ела! Капчо! Влез! Капчо, влез! Съберете се, Мичо. Изпълняй, Габи! Ради, влез така! Беки, влез! Бабиле, влез! Ради! Там! Браво, Ради! Фал, удари си зъбите. Корнер! Направо смело. Удари си. Корнер! Браво, добре, Габи, браво! Айде, спираме така!